Денят с Веселин Дремджиев. Наистина важните теми. Дами и господа, добър вечер. Благодаря, че сме заедно и днес. Ето важните теми с анализи и коментари до 20 часа. Няма и един месец от назначаването на служебното правителство на Стефан Яновлев, но то вече извади достатъчно от мръсното бельо на предишната власт на Борисов, за да заговори той, Борисов, за свой арест и да вика на пиар помощ исторически сравнения като турското робство и 9 септември 1944 година. По линията на разкритията за политически репресии, вътрешният министър Бойко Рашков в предаването на Сашо Диков по Евроком разказа за смразяващи кръвта заплахи на Борисов към бизнесмен и заяви намерение да подаде срещу него сигнал в прокуратурата, но вероятно се отказва, защото, както казва, защо да сезира Гешев колото Борисов нарича, който нарича Борисов шефе. А видяхте по линията на помощта на бизнеса на приятелския кръг на Борисов и най-вече на Пеевски, икономическия министър Кирил Петков съобщи, че близо два пъти по-ниски лихви от пазарните са получавали две фирми при финансирането си от Българската банка за развитие, като едната е прословутата Техномаркет. А иначе, точно преди една година, господин Бобоков, вие бяхте арестуван, след това започнахте да говорите, последва ви собственика на Хиполенд, който говореше, Илчовски, който показа пак системата Борисов-Пеевски. Има ли нещо, което да ви изненада от тези излезли тайни? Ами, интерес на истината се изненадах от това, че толкова малко хора излязоха да говорят. Истината е, че все още витае страх в нашето общество. Ако аз само мога да си представя какво би се случило, ако всеки един български предприемач и членове на неговата компания вземат по една свеж и запалят в къщи, как би изглеждала България. Повярвайте ми, би изглеждала като Лас Вегас. Толкова много бизнеси тормозени. Просто ще бъде нещо страшно. Добре, ще говорим много подробно за това. Още повече днес е бил уволнен заместник шефа на ДАНС Недялко Недялко. Вие казахте, че той всъщност ви е поръчал. Ще говорите подробно. Освен това е бил сменен и шефът на ГДБОП, главната дирекция борба с организираната престъпност. Впрочем, ето и коментара на карикатуриста Христо Комърницки от вестник Сега по повод последните събития и по-точно мълчанието на прокуратурата на Гешев по разкритията на служебното правителство. Важен е, виждате ли го, жестът, който прави Борисов. Впрочем, като става въпрос за НАП, за Ничо, ни видял, ни за швейцарските сметки на българите, които бяха, нали си спомнете, които бяха предоставени от Швейцария на България, както и за онези българи от списъка Лагард. Разследващия сайт Bird.bg днес пише какво, колега Чубанов, че през този февруари историята с неудобните банкови истини за мнозина българи е била приключена от софийските власти, въпреки очевидния натиск от Германия, така ли? Да, те първо не са проявили никакъв интерес към тези данни от 2010 година. Чак през 2016 година от Германия ги изпращат спонтанно до НАП. Те почват едни преписки с швейцарските власти, които отиват в глуха улица. Подробно след малко от Париж ще говорим с Атанас Чубанов, главният редактор на Bird.bg, защото се оказва и нещо много интересно. Новият шеф на митниците не е предоставил поисканата от Биво информация за износа на Булгар табак за Дубай, което е много интересен канал за контрабанда. Ще видим дали това е станало случайно или не. А иначе, вероятно сте забелязали около празника на Свети Кирил и Методий, около съвместното пътуване на български и на македонския президент и до Рим за участие в традиционните чествания. Покрай тези събития има плахи сигнали, че се прави опит между София и Скопие да започне разтопяване на ледовете, които се появиха след предизвикано от националистите в предишното правителство вето на преговорите на Македония за европейско членство. Това вето, крайна сметка, се оказа една улица без изход. Въпросът е, господин Владимиров, какви са възможните сценарии за намиране на компромис и как това се вписва в политическия календар и на София, и на Скопие, но и на Брюксел? И от страна на Брюксел, и от страна на Съединените щати има една много ясна молба към България да вдигне ветото и да позволи начало на преговори. Сега, с
За нас остава въпроса кой ще бъде този смел български политик, който ще поеме политическата отговорност и ще даде зелена светлина. Мой гост е Владимир Владимиров, експерт по балканските въпроси. Ето как работят истинските обществени медии. Датската телевизия излъчи разследване, което разказва как американските тайни служби през 2012-2014 година чрез една сложена система от Копенхаген са подслушвали не само Меркел, но и други европейски лидери. Просто са включвали кабелите на датските комуникации към своето подслушване. Интересно е каква ще бъде съюзническата реакция на тези разкрития. Утре по темата ще говоря пряко от Калифорния с Христофор Караджов, защото в цялата история е много интересно какви са били аргументите на американците. Само като ключова дума може да бъде казано недоверие и корупция от страна на европейски политически лидери. Но затова утре пряко от Съединените щати с Христофор Караджов. Като говорим за разследванията на обществените медии, френското радио France Info преди седмица разкри, че една фалшива PR агенция в Лондон с руски или завършили в Русия служители е правил опити да плаща на популярни автори на YouTube канали да говорят неверни данни за Pfizer, за това и как се изпълнява плана за излизане на кралството от мерките за COVID-19 и как в съчетание с Brexit всичко това се отразява на туризма. Ще говоря пряко от Лондон с Мария Спирова, но ще попитам дали днес там има благопожелания и коментари за младоженците на Downing Street 10, знаете, нали? За едни сватба, за друг братва, след Борисов и израелския му приятел Биби изживява, може би, последните си часове като министър-председател. До полунощ в сряда ще стане ясно дали нова коалиция между радикална десница, центристи и някои израелски арабски депутати ще успеят да съставят управляваща коалиция, която ще сложи край на 12-годишната епоха на Нетаняху, който, разбира се, твърди, че разделата му с властта представлява е заплаха за Израел. Разбира се, подробно за промяната във властта ще говоря в четвъртък, пряко от Ашдод с доктор Йосиф Бакиш. Две думи за времето сега. Две думи за времето на фона на кадри на живо от Кардив. С специални поздрави към всички, които гледате денят на живо или на запис в чужбина, да кажа, че в България през нощта облачността над южната част на страната ще намалее. Над северна България ще има значителна облачност, на отделни места ще има дъжд. Утре облачността и над южните райони ще се увеличи, ще е предимно купесто дъждовна. На много места ще има краткотрайни превалявания след обедните часове в отделни райони. Временно интензивни придружени с гръмотевици ще бъдат валежите. Максималните температури между 15 и 20 градуса, в Южна България на места до 22 градуса. Ето и какво е състоянието на чистотата на въздуха на живо от сайта airsofia.info.